Абсолютно всичко за Наско Сираков. Това е един автобиографичен роман, който така е създаден през погледа на повече от 80 човека, мои приятели, които ме познават от най-ранно детство до този момент. Така че най-важното е, че истината може да се прочете в тази книга. Абсолютно всичко. Разбира се, това е само първи том. Очаквам някъде до края на октомври да... Той вече е готов, втори том, но вече зависи от издателство Сиела, кога ще преценят да го пуснат на пазара. Сираков коментира представенето на Бероя Стара Загора. Отлично е представенето на Бероя и развитието на този клуб. Явно, че ръководството и треньора, и треньорите, начало с Петър Хупчев, си вършат отлично работата, защото според мен Бероя е най-приятната така. То не е изненада с оглед на развитието на клуба, но като представяне е много приятна изненада в първенството. В романа са описани множество интересни факти, един от които е, че Наско Сираков е бил следен от Реал Мадрид, но травма осуетява евентуален трансфер на Сантьяго Бернабел.